Всички добре дошли на 17-я фестивал Здраве и здраве, град Пловдив. 17 години подред в търсене на личностно израстване, теми около духовността и всичко това, което помага на нас да вървим напред, по-силни, по-смели и по-уверени в търсене на добродетели. Тази година искаме да започнем с поздрав от нашия екип, който стои зад организирането на този фестивал. Но не по-малко важни сте вие и вашия интерес за това, което се случва, защото без него фестивалът ни нямаше толкова години подред да привлича интерес. Искам също така да споделя някои от нашите основни спонсори. Това са Южни къщи Остромила, книжарници Мертани и Соларити, анатомични облигалки и турмалинови яки. Надяваме се програмата, която сме подготвили, да ви хареса и да дойдете отново. А сега към Живко Стоилов. Предам микрофона на всеки един от екипа да се поздравим за това издание. Аз бих искал да обърна внимание на едно нещо, което прави този фестивал по-различен, и то е, че всички лектори, които ще видите в програмата, са всъщност организатори на фестивалите Здраве и здраве от цялата страна. Просто в един момент установихме, че има доста така от нас, които изнасят лекции, нали? И решихме да се посъбереме, въпреки че сме много повече, както ще стане ясно от моята презентация, но така или иначе и мотото всъщност е споделено съзнание, т.е. това, което е нашето съзнание, докъде сме достигнали, ние го споделяме с вас. Така че да ни е честит 17-я фестивал. Здравейте и добре дошли на всички. Благодарим ви за доверието и ви пожелавам 2 дни, в които да напълните душата, тялото и духа с знания и да си тръгнете благословени и до година пак да сте при нас. Благодаря ви. Ами 17 години, залите са пълни, хората идват и чакат това събитие с голямо желание и нужда. Така че не е случайно по-близо това, което се случва, а за това, което се случва, стои много труд и аз искам да благодаря на целия екип, защото изглежда лесно, може би, но въобще не е. Така че идвайте, заслужава си и всяка следващата година ще има нещо, което винаги да слагате тук и да ставате все по-добри хора. Здравейте и от мен. Това, което аз искам да споделя от името на организаторите и това, което и Тереза каза, наистина стои доста труд, месеци наред. В момента, в който този фестивал свърши, ние вече имаме вдъхновение за следващия. Така че пожелаваме и на вас наистина да намерите вдъхновение в всяко едно нещо, което ще чуете, ще опитате, ще се докоснете на фестивала. Така че взимайте всичко, което можете да вземете. Приятно преживяване 2 дни от нас. Добре дошли на всички. Аз, за да не повтарям думите на колегите, ще кажа, че това, с което си тръгнете от тези 2 дни, го практикувайте. Прилагайте. Това ще бъде най-ценното, ако наистина намерите вдъхновение за да прилагате това, което ще научите тези 2 дни. Радвам се, че за поредна година сме заедно. Поредна година. Добре дошли. Добре дошли на всички ви. Не само вие ще получите много от това, което се случва тук. Бих искал да пожелая на моите колеги да съберат в себе си много блясък, много светлина, защото много път съм така си мислил, че всъщност хората, които са на сцената, получават много повече като емоция и като вдъхновение, отколкото тези, които ги гледат в залата. Може да изглежда малко странно, но наистина е така.
а пък на вас пожелавам да индуцираме във вас тази светлина. Благодаря ви. Добре дошли от мен. Пожелавам 2 дни в любов, споделяне и радост. Добре дошли от мен и аз искам да ви благодаря за това, че идвате тук, че сте с отворено съзнание за всичко, което искаме да ви споделим. Пожелавам ви да се забавлявате. Здравейте от мен. Споделяйте хора. Това, което ние споделяме, споделяйте го и вие, защото споделянето прави един общ организъм. Здравей и здраве за мен е един общ организъм и всеки един от вас, щом е тук, той е една частица от него, така че заедно ще бъде хубаво. Радвам се, че сте тук. Много се радвам да видя всеки един от вас. Аз като човек на фотографията взех една дума от Павел, светлина, и пожелавам на всички дни прекрасни 2 светли дни. И преди да продължим към съществената част за лекцията, ще помоля всички вас да изключите своите мобилни телефони, за да може да потънем изцяло в това, което имаме да споделяме. Живко, ще продължиш или искаш? Продължавам с моята лекция. Ще помоля Екипа да остане, защото съм едно предизвикателство. Тъй като темата е за фестивалите Здраве и здраве, а пък основните виновници са тук на сцената и бих искал едно предизвикателство към тях, не съм ги предупреждавал. Ангелина, къде си? Обещахте да си първата. Ами, да, всъщност въпросът е какво правим ние тук на тази сцена? Ти защо си тук, например? Като един професионален доброволец, обикновено съм винаги професионално подготвена. Сега да хващаш тук. Защо съм аз тук? Така, защото много от лекциите като слушател мен са ме докосвали лично, първоначално в медийните канали, впоследствие физически. Всъщност аз съм тук като посетител, като всички вас, и с годините се присъединих да помагам на екипа, защото изключително много уважавам този доброволчески труд и ми се иска чрез професионалната организация, която те правят, ние да достигнем все повече хора, това да се умножава, както вече се и прави в градовете, и да докосваме сърцата на хората. Вярвам, че така си помагаме да се повдигаме взаимно. Това е моята мисия и кауза. Георги, просто... Какво е... Да. Аз съм тук, защото всяка една усмивка, всяко едно ново лице, което виждам всяка година, е храна за душата и, както каза Веси, може би тя ще продължи след мен. Всички сме един жив организъм и с разпространяването и с споделянето ние се развиваме, а това е много важно към момента, защото върнем към едни лоши времена и ние сме хората, които трябва да ги предотвратим и да разпространим доброто максимално. Ох, Живко. Ами, аз съм тук за споделянето, защото даването и получаването ми носи радост и една моя също вътрешна лична борба, защото аз лесно давам, но трудно допускам да получавам. И раздаването ми тук на фестивала към колегите и към всички вас всъщност дава и обратният урок, защото те върват ръка за ръка. Затова съм тук. Аз ще си позволя да споделя, че освен заради това удоволствие от това да мога да дам, другите си взимам много и от начина, по който се случват нещата тук в екипа ни, защото лично за себе си виждам, че начинът на организация е нещо, което много рядко срещам. Има една такава приемственост, едно подкрепяне на индивидуалността на всеки един от нас и едно ядро, около което стоим, така че това е нещо, което изключително много ми пълни душата. Така. Аз съм тук за споделяне на живо. Тъй като твърде много неща вече са онлайн, точно на живо. Може да споделим енергия и любов заедно.
Честно да ви кажа, Никой не знае какво се не, просто и съм тук заради любовта. Последните години ми се наложи да се сблъскам с темата за безусловната любов и тук мисля, че успявам да я практикувам с всички тия хора, които са до мен на сцената и с вас, разбира се, в залата. Тук съм, защото ги обичам всички тези хора. Въпреки всичко, аз ще кажа, аз съм тук, защото ви обичам фестивала, щастлива съм да работим заедно. И... Този фестивал учи. Учи ни да... И аз за това съм тук. Да се смаляваш и да се усещаш като частица от нещо много по-голямо, нещо много по-важно, от нещо много светло. Учи да даваш, учи да споделяш, учи да преодоляваш всякакви ежедневни неразположения, да си преподреждаш програмата, графика в името на нещо по-голямо. В името на това да го създаваме, да сме заедно, да го работим и да го работим с цялата си любов и отдаденост. За това съм тук. Аз ще следвам пак това, което казах от Деве, защото за мен фестивал е едно огромно вдъхновение. Мен вдъхновението изключително много ме движи като цяло в всичко, което правя. Това, което виждам в фестивала е едно вдъхновение за израстване, както в личен план, така и в глобален. Това изключително много зарежда. Това е големия смисъл лично за мен. За това съм тук и за това смятам, че това, което ние правим, има смисъл. И това, което всички колеги казаха, абсолютно го споделям. Изключителна любов, изключителна симбиоза между нас. Просто това да намериш правилните хора, с които да случваш израстването си в личен план и да бъдеш полезен, това е уникално. Да, и аз не съм се замислила, но за себе си, познавайки себе си, по-скоро се усещам като изпитвам някакво огромно щастие, мир, любов в сърцето си за това, че мога да чрез тези хора и с тези хора да дам. Тоест, за мен е не толкова какво получавам, а това да ви даваме. Това е най-важното за мен. И всеки един сам не може да направи това, което го правят много хора. Затова и към вас замислете се във вашия живот или в вашето мини общество и пространство, ако може да създадете една такова малко ядро, в което любовта е умножена по 100, по 1000, добротата е по 1000, всичките тези неща, за които говори всеки от нас, е по много-много. Затова. Колегите казаха почти всичко, да не кажа всичко. Така че аз защо съм тук? Аз заобичах Здравей и здраве като слушател, дойдох като доброволец и когато ме предложиха да стана част от екипа на това нещо, това беше като сбъдване на мечта, за която даже бях забравила. Мога да давам с тези всички хора тук изключителна подкрепа, любов, която всички, всяка частица от вас и тези, които не са на сцената, са дошли и с най-широко сърце, отворено, искат да дават. Така че, мили хора, споделяйте, давайте. Аз съм тук, защото обичам Здравей и здраве. Обичам тези хора. Те ми дават изключително много. И какво да ви кажа, щом и вие сте тук, значи и на вас ви дава. Така че, любов, светлина, знания, споделяйте и най-вече обичайте се.
Благодаря. Благодаря ви. Това не беше режисирано. Надявам се да ме извини екипа. Но надявах се да чуя нещо подобно, защото в главата ми са много неща, които искам да кажа за здраве и здраве. И всъщност това, което чухте, е духът на моята презентация. Така че, деца вика, може и аз да си слеза сега от сцената, но все пак ще се опитам да... Защо си лекция ще изнасяш? Да, аз съм тук, защото ще изнасям лекция, да. По същите тези причини мен ме вълнуват всякакви такива, само секунда, всякакви такива обществени, нали, събития и възможността да участвам в създаване на пространство, което да дава възможност за това споделяне и този обмен. И така, но това може би ще стане ясно в изложението, но така вярвам дълбоко в една такава истина, че за да имаме едно хубаво, добро общество, хармонично, каквото всички ние, надявам се, искаме, трябва да има споделяне и трябва да има някакъв процент от всеки един, който да бъде даван, даряван безвъзмезно. Още от едно време по старите книги има една такава концепция за десятъка и така нататък. Може да е 5, може да е 10, може да е 20, може да са пари, може да е време, труд, каквото и да е. Ако всеки участва с по нещо, ще имаме това, което искаме да имаме като общество. И тъй като ние сме така постоянно в криза последните не знам колко десетки години, всеки се оплаква. Всъщност за начина да излезем е един от начините. Много неща естествено трябва да се направят, но един от начините според мен е такъв тип активности и затова съм тук. Така, благодаря. Благодаря ви. Сега на работа. Идеята за тази презентация дойде от Варненския фестивал. Тази година те ми помолиха нещо да разкажа за самия фестивал. И тъй като аз там съм изнасял лекции за интегралната философия и нещо, което ме вълнува, всъщност почнах да се замисля много така сериозно как мога. Аз се замислям от доста време как да си обясня този феномен здраве и здраве с инструментите и знанията, които ни дава тази интегрална философия. И сега ще се опитам, нали, да го представя, доколкото мога да концептуализирам нещата, а пък ще видим какво ще се получи. Началото беше малко история, нали? Началото беше 2010 година, даже в 10:20 часа, сега 10:25, толкова години минаха и беше в подлеза на Тракарт. Съвсем скромничко начало. Идеята дойде от едно семейство от Русе и името Здраве и здраве, те са кръстниците. И имаше някаква такава идея да се направи мрежа от такива фестивали и клубове спортни, които работят и допринасят за здравето на човека с абонамент и така нататък. Обаче това точно не се случи. И някакси хората, които се събрахме така чисто спонтанно на първото това събитие, като дойде следващата година, си казахме, дайте пак да се съберем, нали? Да видим дали можем пак да го направим. Нека да бъде свободно, безвъзмезно и от хората, от нас хората за хората. И така малко по малко, тук познати лица, ще видите от първия фестивал в подлеза на Тракарт. Имаше и изложители, всички екстри. Постепенно фестивал взе да се така разраства. Тук са едни кадри от 2019 година. Бяхме част от програмата Пловдив Европейска столица на културата.
правихме дори шествия по главната с много емоции и виждате всякакви активности през годините. Това е снимка от миналата година от екипа. И малко по малко, след първия фестивал, не си спомням дали беше още на следващата година или на последващата, се появиха град Троян, Казанлък и вече не си спомням нататък поредността, как взе да се случва. Приятели видяха, тук бяха дошли, видяха и казаха ми, дайте и ние нещо такова да направим, да се казва здравей, здраве, ми добре. И съвсем спокойно на приятелски начала, познанства, малко по малко започнаха да растат като гъби буквално фестивалите из цялата страна. Виждате, с течение на годините. И последното така изненадващо за нас е, че тая година ни се обадиха от Германия българи и казаха ми, и ние тук искаме да направим здравей, здраве. И картата вече взе да не стига, нали, на страната и аз се чудих как да го дам. И почваме да изкачаме така изкрите на този фестивал, на тази инициатива. Това са наши приятели българи, той ще бъде съвсем така нашински български на български език, но понеже Ахен е на такова място, че е между Германия, Холандия, Нидерландия и Белгия, всъщност българската там общност ще се събере за един ден. И това е развитието до този момент и нали, няма как да не си задаваме въпрос как така се случва това нещо. Кой го финансира, откъде взимат толкова много фестивали, кой дава парите, нали? Сега това е много важен въпрос. Европейски проекти ли са, какви са, някакви фирми ли стоят за всичко това? Така, сега малко ще се потопим в морето на интегралната философия. И по-специално нейният така родоначалник Кен Уилбър, който се прави един наистина грандиозен и много сполучлив опит да събере знанията на философи, психолози, социолози, учени, работещи в тази сфера на човешкото познание. Едно от нещата е да се опита да трасира, да покаже как се развива човека, както в индивидуален план, така и като цяло човечеството. И естествено, едно от основните неща е, нали, една от концепциите е, че човека в своето развитие и човечеството като цяло минават през едни и същи етапи. Едни и същи етапи. Това са универсални такива матрици, космични, вселенски или земни, както и да ги наречем, но човек в своето индивидуално развитие върви по същите стъпки малко по-бързо някои от индивидите, отколкото човечеството като цяло. Но се забелязва тези структури, много хора са го забелязали и това не е нова идея, а всъщност е доста позната, но под различни форми. Системата за чакрите, позната напоследък. Това са всъщност нива на съзнание. Това тук е будистския начин да се представя, това е дървото на живота, Маслоу с неговата пирамида, учителя Дънов също с своето така предложение, идея как се развива човека, човечеството. Жан Гепсер е един от авторите, които стоят в основата на това виждане на Уилбър, защото той говори, че има структури на съзнанието, значи нива, но и всяко ниво си върви със своята структура. Така. И това е малко по-сложничко на Уилбър. Той така обича, нали, да прави. Дава развитието и тези етапи на съзнанието като един спектър, както е спектъра на светлината. Ако вземем всички цветове е бяла светлина и всъщност няма
едно ниво или едно съзнание, което да е по-малко важно от всички други. Така както червеното и инфрачервеното е еднакво важно за ултравиолета в общата картинка. Така, и по-специално ще обърна внимание на 4 от тези структури, защото те са актуални за нас най-много и най-много ни говорят. Това е светогледът на егоцентричния човек. Така няма да казвам номерата, но някъде в своето развитие, в индивидуален план това е 3, 4, 5, 6, 7 години, когато малкият човек започва да осъзнава себе си като самостоятелно същество и его и целият свят се върти около него. Нали? Не казвам нищо ново. По същия начин и в общ план, в социума, разпознаваме същите характеристики, същите подбуди, същите мотиви, които движат детето от 4 до 7 години. Това са властта, контрола, опита да се наложи над останалите. И затова наричат тази култура на боговете на силата. В един такъв свят, такова съзнание, човек като живее, всичко е опасност и всичко е борба. И трябва да закона на джунглата. Символ е алфа вълка. Нали? Има един шеф и ако трябва да го така покажем графично, би изглеждал по този начин. Има един отгоре и всички други долу изпълняват и козируват. Кажете ми в обществото една такава структура. Моля? Всички. Сега ще видим. Добре, къде? Да. Полицията. Не точно, защото там имаме повече нива. Значи, помислете си за един шеф, който командори всички на... Президент? Не. Моля? Племенните структури. Добре. Хубаво, ама сега ние не сме племе. В армията. В армията има, ще видим следващото ниво, това е пирамидална структура. Тук имаме... Мафията. Това исках да чуя. Благодаря. Бащицата, кръстникът, какво се случва? Гледали сме толкова много филми. Всяка групировка се стреми да убие шефа. Убие ли шефа, всичко се разпада надолу. Това е един от минусите на тази структура. Всяка структура си е важна, тя трябва да се премине и да се върви нататък. Сега, ако кръстникът, ако шефа е много свестен и печен, всичко е много добре. Обаче, ако не, както и да вървим нататък, че времето напредва, следващата структура вече има доста по-сложно вид и това е пирамидата. И тук, както чух вече някой да казват, армията е такъв тип структура. Цялата държава, президента, да кажем, ако е президентска република, ще стои най-отгоре, както чух преди малко. Това го виждаме в кастовата система, ето тук в Египет как са дадени всеки етаж. В тази система всеки си знае мястото и общо дето няма начин да върви нагоре или надолу. Това е патриархалната култура. Това е културата, където имаме морални, етични ценности, където има Бог, който стои на върха на пирамидата и според чието заповеди си те Божи заповеди, тук другаде са яма и няма и така нататък. Всички се съобразяват. Така. Ако трябва да изобразим графично, би изглеждало така. И виждате, нещата текат отгоре надолу. И тук се развиват много ценни качества, като смирение и като изграждане на ценност за истината. И един от минусите, примерно, на тази е, че се развива чувство за общност, затова и мисленето и светогледа е етноцентричен, обаче извън моята общност, извън моята група, извън моята религия, всички други не са истинни. Моята истина е единствено правилната. И от тук нататък започват проблемите и сигурно сте чували, че най-много жертви от всички войни са случили благодарение на религиите.
Всяка група, религия, етнос, футболни агитки, включително воюва с всички останали. Това са проблемите на това ниво. Така, и раждането на тук не се вижда много, светогледа става светоцентричен, глобален. И това е модерното, наше модерно общество, което ние тук общо взето, пък и така Запада, Америка се намира. Това е корпоративният свят, правилата, има законност, нали, не говорим, казахме, има плюсове и минуси, но има много плюсове. Науката е на преден план, премахват се много суеверия, заменят се боговете с наука, ценностната система, лична свобода. Всеки е еднакво ценен в обществото, независимо дали ще е християнин, дали ще е мухамеданин, дали ще е будист. Това са плюсовете и на предначивостта на нашия модерен рационален свят. Естествено, има и минуси. Да, би изглеждало по този начин. Отново имаме пирамида, обаче всички части вътре са всички елементи на тази пирамида са способни да се движат и да сменят своето място. Тоест имаме една гъвкавост и флуидност на тази пирамидална структура. И това, което е в съвременния корпоративен свят, знаем много добре, че който е шефа там, селото и така нататък, колкото повече обратна връзка има от долните етажи, толкова по-добре той би си водил компанията. Докато другия вариант, примерно взимаме католическа църква, папата отгоре или пък един генерал, каквото изкомандва и всичко надолу козирува и изпълнява. Ето така изглежда възможностите на всеки един в тази структура. Той може да се придвижи от точка А до точка Б до точка, което не е възможно в предишната структура. Това означава, че в днешно време човек, ако е така талантлив, амбициозен, може да си смени няколко пъти работата, може да си смени няколко пъти местоположението и други работи може да сменя, нали, и ги сменя жената няколко пъти или мъжа. Това нещо не е възможно в предишните общества. Така. Проблема тук е, че човека става бурмичка от един механизъм. Той просто се загубва в цялото това нещо. И затова, примерно, в днешно време за хората не говорим като за народ, като за приятели, познати в една фирма, да речем. Какво говорим? Човешки ресурс. Това не са хора, ами е ресурс. Разбирате ли? Това обездушаване е проблем на днешния модерния свят. Така идва после един друг етап, който е преходен. Това е зеленото мислене съзнание. Раждането, това идва с там вълната на хипитата. Един такъв импулс да се върне обратно към човешкото в нас, към сърцето. Знаете импулса, знаете за Битълс, заляха целия свят и това оказа влияние на целия свят. И оттам се родиха много неща, като постмодернизъм, хуманистична психология, екопсихология, Световен конгрес на религиите, права на животните, феминизма в неговите си оригинални там импулси, не коментирам последните, на какво приличат. Така, това са положителните тенденции. Но до този момент обаче всички тези нива и структури за така е нареден света, не знаем, ние само го регистрираме. Всяко едно от тези нива вижда другите като проблеми, като конкуренти, като враг и воюва с тях. Значи, религиите не са съгласни с науката, която казва няма Бог, докажете. Науката казва какви са тия суеверия, нали, на всички хора, които са религиозни. Мафията, благодаря. Мафиотите, знаете, те пък са против всички, на тях да им е добре. Всички други отричат мафиотските структури. Зелените екоактивисти в техните крайни форми, те пък отричат също всичко надолу, отричат и всичко мафиотско, всичко догматично, религиозно и корпоративния свят, който е фиксиран само върху бизнеса, само върху успеха и няма никаква душевност. Но нещата вървят и всъщност идеята на Уилбър, и затова и така нарича своята философия интегрална, е да се стигне до интегрално ниво
на съзнание, интегрална структура. От Жан Гепсър идва това. Графично би изглеждало така зеленото, защото всички са равни. В кръгът предоставя равна стойност и позиция на всеки един участник, всеки един елемент. Как да вървим нататък? И културата на интегралното ниво на развитие би изглеждала по подобен начин, където всички са зачетени, а това в центъра не е вече шефа или кръстникът или папата или президентът, а това тук е идея, кауза. Това вече не е нещо материално, не е човешко. Изглежда по този начин. Защо така е интересно? Защото всеки един човек, ако приемем, че това са хора, може да види и да погледне света през очите на всеки друг. Това е радикално различно ниво на съзнание. И ние така се опитваме да работим, драпаме с зъби и ногти, да се доберем до това. Много е трудно да влезеш в обувките на другия. И тук вече на живота се гледа като на система. И то някаква да е система, е жива система. И сега, като ви говоря всички тези работи, нататък спомнете си за споделянето от приятелите тук преди малко. Споделиха за сърцето, за споделянето, за това, че сме като един жив организъм. Така, културата на интегралното ниво няма да се спирам така. И тук съм дал всъщност ето как изглеждат като еволюция тези структури. И, нали, това е естествено добре човек да седне, да поразмишлява, да попрочете, да види предимствата на всяка една от следващите и как всяка една от следващите структури всъщност надгражда предишната. И интегралната е призвана да, точно за това интегрална, да интегрира всичко хубаво от предходните структури. Това е една сравнителна табличка, нямаме време за нея, просто защото искам да ви разкажа за една подобна мрежа, защото ние не сме някакви за пръв път тук здраве и здраве създатели на мрежа. В Нидерландия, в Холандия, коя година, сега ще видим, тук някъде го бях записал, бъркал съм тук, 2006 или 2007 година на ето този симпатичен човек, Йос Деблок, му хрумва идеята да събере екип от няколко медицински сестри, които да обслужват нуждаещите се в неговия квартал. И той самия изкарва такова образование като медицинска сестра. И тъй като е много, нали, тук вече е така, скъпо да си позволи един човек медицински услуги, да го закарат в болница, много хора имат нужда. Усетил е тази нужда, събират се и започват на доброволни начала, така, да ходят по домовете възрастни хора, така. Този екип постепенно, тази идея, както и тук при нас го видяхме, започва да мотивира, да ентусиазира и други. И постепенно тези малки екипи от медицински сестри, където има естествено и мъже и жени, започва да се мултиплицира и какво се случва в един момент? И така изглежда долу-горе един екип. Вижте и колко са приятни, усмихнати хората, щастливи, че са заедно и че правят нещо хубаво. В 2014 година 800 независими екипа и 9000 сестри, които оперират всеки в неговото си кварталче. И няма мениджърско ръководство. Това е една от характерните особености на съвременните структури интегрални, които се появяват от света и аз мисля, че здраве и здраве, това е моята новина днеска, е една такава структура, която има много още да се развива, ние знаеме. 45 служители в централния офис, които всъщност оперират, помагат на тези 800, те вече са 900 към днешна дата, мисля. Само това е. И 15 обучители, защото са установили, че има желание, примерно от еди кой си град се обаждат, не искаме, но примерно хората не са обучени. Те имат 15 обучители, които обучават за тези медицински услуги.
И в един момент правителството на Нидерландия се обръща към него, към тях, защото става нещо уникално. Те няма как да ни го забележат в един момент. Да започнат да си партнират. Те покриват една ниша. Аз съм слушал... Ако позволиш, тъй като времето напредна доста, имат уважение към другите лектори, ти си днес много роли тук. И са организатор и лектор. За теб ще има ли в зала 4 възможност всички да се беседват след лекцията или как е? Да, благодаря. В зала 4 всеки, който иска да продължи дискусия с лекторите, може да заповяда. Да, времето напредва. Само и 2-3 слайда да си довърша. Да, така изглежда една такава организация като дърво, като едно семейство и като една мрежа, която е свързана с нишките на любовта. И аз така си направих набързо с мишката мрежата. Здравей, здраве! Така, благодаря. Така. Смятате контакта в зала 4, който намира стълбите в ляво, ще имат, видите там обозначение, може да се срещнете с Живко за беседа. Искам да напомня на всички, че фестивалът е изцяло на доброволчески начала и имате възможност да подкрепите екипа по два начина. Единият е, когато срещате доброволец, да му благодарите, а другия с скромно дарение в нашата дарителска кутия. Аз ви благодаря и желая прекрасен ден.